Искаш ли да прикрепиш нещо на стената, тавана или пода? Имаме решение. Остани. Здравейте, аз съм Бодо, системен консултант Фишер. Аз съм Франк, отговарям търговията на едро във Фишер. Днес искаме да ви разкажем малко за лепилата. Вие познавате проблема, у дома имате скъпа плочка и искате да закачите нещо, пробиване дупка в плочката. Имаме лепила в 3 различни категории – полимерни, пил и хибридни. Франк ще ви даде няколко основни данни за отделните категории. Имаме 3 различни лепила. Хибридното лепило се отличава с това, че може да лепи и да уплътнява. Има го в 4 различни цвята – в бяло, сиво, черно или прозрачна. Белият, например, е супер подходящ в караваните за уплътняване на прозорците. Прозрачният е идеален за залепване на огледала или за именни табелки на стъклени врати. Полимерното лепило се отличава с това, че имаш бързо начало на залепване. При залепването, например, на кабелен канал върху гипсокартон или на рекламна табела към системи за топлоизолация, пиолепилото се отличава с това, че е супер за външна употреба. Тук можеш, например, да залепиш покрития за зидария на стени от варовик